بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Слава на Аллах Субханаху ва Тааля. Единственият, този, който единствено заслужава да му се прави ибадет, този, който ни сътвори, за да следваме неговата религия и правилата и законите, които е предписал, и да страниме от следването на пътищата на шайтана. И нека саляту саляма да бъде над Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, последния от пратениците и пейгамберите. Аллах субханаху ва тааля да бъде доволен от вас за отправената покана и да бъде доволен от всеки един, който способства за тези религиозни лекции, за тези сбирки и подпомага или помага по някакъв начин за осъществяването им. Аллах да бъде доволен от всеки един, който присъства и който не може да присъства и гледа от разстояние. Днес или тази вечер ще се спрем на нещо, което е изключително важно за нас, мусулманите. Нещо, което е силно разпространено и вече няма държава, а може би и няма дом, в който да го няма, дори да има домове, които са се опазили от това нещо, те са изключително малко, може би, в световен мащаб. Казват нещо на арабски хората: Иза кесура л-имсасу, калля л-ихсасу. Когато контакта с дадено нещо е чест, често човек има допир до това нещо, тогава чувството при човека отслабва. И казват учените, когато един човек приема за незначително извършването на даден грях, това нещо го води към следващ грях. Или иначе казано, когато човек почне да извършва един грях в началото, когато се докосне до този грях, той чувства, че нещо не е както трябва. Неговата съвест го гризе отвътре. Той усеща неспокойствие в душата. Когато втори път пристъпи към това нещо, това чувство отслабва. Трети, четвърти път и човека се примирява с този грях. Понякога до такава степен, че даже не му минава през акъла, през разума, че извършва грях. И ако някой иде и му каже това нещо, братко, не е така, той даже в част от случаите може да реагира, успорвайки, без да се осъзнава. А след това, когато остана насаме, да си помисли да си каже, да, наистина е така. И когато вече се унесе в този грях, идва следващ грях в удобен момент, който шайтана му поднася. Така, това чувство на съвестта, човека да е далече от греха, отслабва, отслабва и стига до там, че човека не усеща вече, че върши грях. Пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва: когато рабът извърши един грях, му се слага едно петно, едно черно петно на сърце. И ако той се възпре и се оттегли от този грях и помоли за опрощение и се покае, то това петно се премахва. Но ако той се върне и продължи с извършването на този грях, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, тогава това черно петно се увеличава, докато не завладее цялото сърце. И казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, това са словата, или това е раждата, за която Аллах говори в Корани Керим: Келла бел рана аля кулубихим ма кану яктибун. Казва Аллах субханаху ва тааля в сура Аль-Мутаффифин: а в сърцата им са покрити с ражда заради онова, което вършат. Т.е. заради греховете, които допускат хората. Това е грях, който се разпространява обширно в целия свят. Даже, може би, и някои го използват
това нещо, за което ще говорим, за да може да предразположат хората чрез различни мелодии, чрез различни песни, да харчат повече пари, когато отидат да пазаруват на дадено място или когато отидат в ресторант, да речем, определени песни и така нататък, за да може да потикнат хората да харчат повече пари. И към прахосничество. С това нещо, а именно музиката и песните, много от хората са в изпитание в ден днешен. От мъжете, от жените, от децата, ако щете, които от ранна възраст се възпитават на песни, най-различни са дори и песни, които според нашата религия са тежък харам, защото в тях има подтикване на съзнанието към прелюбодействие, към непозволена обич и така нататък. И този грях, с него са изпитани даже и възрастните хора, дори и тези възрастни хора, вече които са на легло и трудно подвижни заради телевизиите, които ги лансират тези неща, засягат ни и всички нас, искаме, не искаме, заради рекламите, било заради това дори и YouTube, когато гледаме, че има най-различни реклами, разбира се, ако човек не си плати. Засегнати сме и ние. Както и ние ходите, защото преди време бях пуснал една лекция и точно минавам през центъра на Мадан. И нали, лекциите са с по-слаб звук и увеличаваме мултимедиите в колите или телефоните. В случая мултимедията. И точно в центъра на Мадан минавам пред джамията и се пуска една реклама с музика. И колата канти, понеже там е по-силно, отколкото звука на лекцията. Така че Аллах Субхана Тааля да ни опрощава. Но темата, която зададена, Аллах да е доволен от вас, нали, по принцип това нещо изключително силно го подкрепям да ни се задават теми, защото нали, група хора мислят по-добре от един човек и това нещо способства и за нас като лектори да се развиваме, и за вас като общество, и да бъдем полезни едни на други. Изключително атрактивна тема, която ни беше зададена, именно за музиката, невидимата окупация за душата. Този, който е формулирал заглавието, много добре го е формулирал, както ще видим по-нататък. Защото наистина музиката си е сериозно нещо, което наистина е чрез което шейтана окупира душата. Как сахабите са гледали на пеенето и на музиката? Нека видим сахабите какво казват. Според изказването на сахабите, няма да ги цитирам директно, те я назовават рукието зина ва мунбитун нифак. Част от сахабите казват за пеенето и за музиката, то е крачката към прелюбодеянието и семето на лицемерието. Крачката към прелюбодеянието и семето на лицемерието. Говорим, че тези песни, които са били налични по времето на пратеното саллаллаху алейхи ва саллям, не са тези песни, които са ден днешен пълни с скверност, част от тях, които потикват съзнанието едва ли не да мисли за прелюбодействие, за употреба на алкохол, за каквото щете друго от харам. Сред изказванията на сахабите са също Шеракуш Шейтон или мрежата на шейтана. Сред тях са Ва Курану Иблис, словото на Иблис. Сред тях са Хумратул Акл, опиятието за разума на човек. И Ас-Саут Ал-Фаджир или покварения глас. Виждаме как част от хората се отдават на това нещо, на музиката, на песните, даже нали, се записват да учат такива неща, въпреки че това нещо влиза в харама и изучаването на тази дисциплина. Виждаме как се толерират тези неща до такава степен, че човек не се ли усети и не се ли осъзнае, може днеска нищо да не слуша от Корана, обаче всеки път, когато се качи в колата, съзнателно или не, пуска музика, постоянно с музика, нещо, което е проблем, разбира се. И от пратеника саллаллаху алейхи ва саллям има предупреждение за това нещо. Казва Аллах субханаху ва тааля в сура Лукман, 6 аят: "Омина наси ман йаштари лахва аль-хадис ли йудилля ан сабилиллях". Казва Аллах субханаху ва тааля, и част от хората купуват това за забавление, за да заблуждават от пътя на Аллах, да отклоняват хората от пътя на Аллах субханаху ва тааля. Ибн Аббас се кълне три пъти в един от хадисите и казва: "Това
става въпрос за песните. Вина и за музиката. Муджахид казва, това се отнася за Ет-Табл и забавлението с Ет-Табл. Ет-Табл, когато търсих, нали, арабски език е много обширен, буквално се превежда като барабан или като ударен инструмент, който от двете си страни е затворен. Или дайре, което е затворено от двете страни, също влиза в табл. Хасан аль-Басри споменава, че с този аят се има с това лехва аль-хадис, това за забавление, казва, това са песните и музикалните инструменти. Това е мнението на Хасан аль-Басри. Большинството от тълкователи на Корани Керим муфасирин казват, че този аят се отнася за песните и за музиката. Казва Абдулах ибн Масуд, хуал-гина. Също Абдулах ибн Масуд казва, това са песните. Валлази ла илаха илляху. Това нас е този, който няма друг бог, освен него. Три пъти го повтаря. Пратеника саллаллаху алейхи васелям казва следното. Разбира се, хадиса е в Сахиху аль-Бухари. Ще се спрем по-подробно и на него по-нататък. Ще разберете защо. Казва Леякуненна мин уммати каумун или аквамун. Леякуненна мин уммати аквамун естехиллуна лхира валхарира валхамра валмаади. Казва, непременно от моята общност ще се появят група хора, които ще заявяват, ще позволяват или ще казват, че е халал, че са халал прелюбодействието, куприната, т.е. за мъжете, елхамър, опияняващите неща, и елмаазис, и инструментите за музика, музикалните инструменти. Също в хадис, в Тирмизи се споменава, че пратеника саллаллаху алейхи васелям казва «Фи хадихи л-умма хасфун, ва мъсхун ва казфун». Тази общност ще има преобразяване, ще има хаспун, пропадания на земята, т.е. земята ще поглъща хора, лаказ и дъжд от камън. Един човек от мисулманите казал, ей, пратенико на Аллах, кога ще се случи това нещо? Пратеника саллаллаху алейхи ва саллям какво отговаря? Когато се появят певиците и музикалните инструменти. Когато се появят певиците и музикалните инструменти на арабски ел-маази, както в този хадис и предишни. Вашурибет ел-хумур и се пият опияняващите напитки. Според Албани този хадис е сахих, както и според доста други хадисологи. Ако разгледаме в миналото, ще видим, че сахабите, преди тях пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, учените, винаги са пазали техния слух от тези неща, въпреки че за тях е било много по-лесно да опазят слуха си от тези неща, но за нас е по-трудно, но наред с това, че е по-трудно, разбира се, винаги когато е по-трудно от човек да се опази от даден грях, то наградата да се опази от този грях е по-голяма, от този, при който е по-лесно. В същото време, както казват учените, човек да чува нещо и да го слуша са две различни неща. Тоест, ние сме живеем в това съвреме. Искаме, не искаме, ние в нашето ежедневие даже, вече музиката е навлезнала, както споменах с YouTube, както споменах с телевизията, както споменах дали човек да иде да седне някъде да пие кафе в кафене или да иде да пазарува. Обаче, когато човек не игнорира тази музика, може да я чува с ушите си, но игнорира текста, игнорира музиката, и не я слуша, не се вслушва в нея, иншаллах, Аллах субхана ва тааля, няма да издържи отговорни за това, за което нямаме сила и възможност да се опази. Но трябва да внимаваме и да не се отдаваме, да мислим върху текста и така нататък, да се отдаваме на тези съблазни. Защо учените и мъдрите хора в миналото са си пазили слуха от песните и от музиката като цяло? Защото според тях музиката и песните те пораждат недостатък в нрава, уронват нрава на човека, отслабват неговия разум да мисли разумно
и въздействат лошо върху вярата и религията на човека. Вижте Язид ибн Муавия какво казва на Бану Умейя, на това племе. Казва следното. О, Бану Умейя, предпазвайте се от пеенето и от песето. Фа иннаху янкусу лхая. То отслабва свенливостта. Засилва страстите. Засилва ли страстите пеенето и музикалните инструменти? Тук ще сметна нещо. Нали, както ще споменем по-нататък, има някои учени сред мюсюлманите, които казват, че музикалните инструменти са халал. Предполагам повечето от вас, ако не и всички, знаете за това. Има го и това мнение и ще го сметна по-нататък. Не с един и не с двама братя, които са били изпитани с музика, нали, част от тях са правили музика чрез компютри и така нататък. И когато им се спомене или когато сме говорили на тази тема, казват, това нещо, че е халал музиката или музикалните инструменти, може да го каже само човек, който не се е задълбавал на дълбоко музиката и не знае как въздейства върху душата. Тоест, този човек го е изпитал това нещо. Този човек знае въздействието на музиката върху душата и директно казва, че няма нужда от доказателства. Той се е сам достигнал до извода, че музиката няма как и музикалните инструменти да се съвместими с вярата на човек и да не са харам. Казва Язид ибн Муавия, ей, Бану Умейя, предпазвайте се от музиката или от песните, елдина. Фа иннаху янкусу лхая. То отслабва свенливостта, засилва страстите, разрушава срама. وَإِنَّهُ لَيَنُوبُ عَنِ الْخَمَرِ. И то, пеенето и песните, замества алкохола, заместителя на алкохола. И то извършва това, което прави и опияняващото нещо. И ако няма и няма как да не го правите, тогава поне не го правете, когато има жени сред вас. Защото пеенето да ият извина. Пеенето е нещото, което призовава към предубеждение. Води до предубеждение. Разбира се, тук това време пак споменавам, че тези музикални инструменти, тази музика, която в ден днешен, я няма по това време. Имали са дуб, дайре, на което са удряли такива подобни инструменти, но тази музика, която в ден днешен, пренасищането на песните с музика, го няма по това време. Ибн Аль-Кайм на доста места пише за музиката и за музикалните инструменти и казва وَلَا أَمْرُ اللَّهِ كَمْ مِنْ حُرَّةٍ صَارَتْ بِالْغِنَاءِ مِنَ الْبَغَايَ. Казва, колко от свободните жени чрез песните са станали прелюбодейки, путници. И колко свободни хора са станали роби на различни момчета или момичета. И колко ревниви хора след време са станали с лоша репутация за творенията. Т.е. до един момент те са ревниви, падат си семейството, ревност, която е одобрена според Ислама, разбира се, обаче в един момент заради песните, заради музиката, стигат до там, че попадат в грях и вече доброто име и добрата репутация, която са имали, изчезва и сред хората почва да се лоши, носи лоша дума за такива хора. وَكَمْ مِنْ مُعَافٍ فُعْرَضُ لَهُ فَأَمْسَ وَقَدْ خَلَتْ بِهِ أَنْوَاءُ الْبَلَايَ. И казва, колко хора, на които им е дадена сполука, които са отпазени от харама, дадено им е здраве, заради това пеене и заради тази музика, те са усъмнали сутрин с полука, т.е. Аллах субханаху ва тааля, обаче са замръкнали с най-различни изпитания. Т.е. Ибн Аль-Кайм осъзнава, че изпитанията, музиката и пеенето са причина Аллах да изпита човек. И колко хора са понесли мъка и страдания и отнемане от благодатите, и колко хора са си навлекли гнева на Аллах
заради музиката и песните. Така че виждаме, че тук Ибн Хайм набляга на това, че музиката въздейства зле и песните въздействат зле на душата. Ако тези неща са в земния свят, какво става за отпъдния свят и за последствията от тези неща в отпъдния свят? Музиката и музикалните инструменти и тези песни, особено песните, които са в ден днешен, всички песни, ако говорим, че изключваме енашид и хламия, които са цитиране на поезия без музикални инструменти или цитиране на или пеене на енашид, религиозни песни съобразно правилата в исляма, за които няма проблем, всички други песни влизат в харама. Защо? Защото те разсейват сърцето и го отклоняват от разбирането на Коран и Керим. Отклоняват го от размишлението върху Коран и Керим. От това човек да прилага Коран и Керим. Защото музиката и песните, както казват много от учените, музиката и песните и Корана не се събират в едно. Или е Корана, или е музиката с песните. И защо казват това нещо? Казват следното нещо. Така е, т.е. не се събират тези неща в едно сърце, защото те са напълно противоречиви. Защото Корана възбранява да се следват страстите. Забранява Корана да се следват страстите, повелява целомъдрието и човек да страни от сладострастията и да предпазва душата си от сладострастия. Корана възбранява всички пътища и причини на заблудата. Той, Корана, възбранява да се следват стъпките на шайтана. Обаче, пеенето и музиката са нещо, което е противоположно на всичкото това. Те подбуждат човека и душата му към сладострастията, към заблудата, към веселието. Те събуждат скритите желания в душата на човек, пораждат безпокойство в човека и го тласкат към всяко едно нещо, което е зло за него. Това е основен принцип. Всяко едно нещо, което тласка човека и душата му към поквара, към това да го отклонява от Коран и Керим, от споменаването на Аллах субханаху ва тааля, от намаза, да го кара към небрежен живот, то това нещо човек трябва да го остави настрани. Както споменахме по-рано, колко много са хората, които пропадат заради тези неща, заради песните, заради пеенето, ако щете, заради тези неща, с които сме изпитани. Още повече, когато човек го върши явно, казва, както казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, казва, на всеки един от моята общност ще му се опусти, освен на тези, които са ел-муджахирин, които явно вършат грях. Или другото разяснение на хадиса, или явно го вършат пред хората, или вършат греха, Аллах ги е прикрил през нощта, обаче когато дойде настъпи деня, те пред хората почват да се хвалят с техния грях, да се гордеят и така нататък, или поделят греховете си ето в социалните мрежи. Тук искам да наблегна на това, нали, много се наблюдава, много братя и сестри допускат най-различни музики, слагат в техните сторита, в историята си, в публикациите си. И стоманията трябва да се прави, да се пази от тези неща. Като цяло. Защото това, което споделяме, това, което харесваме, утре ние се заминаваме от този свят. Обаче то остава. То остава. Или и това нещо, или ще бъде мубах неутрално, няма да имаме нито севаб, нито грях за него. Или ще бъде нещо, което е като трайна садака, както лекциите, както човек да е споделил хадис и някакво полезно знание, това след неговата смърт е трайна садака и то остава. Или ще бъде грях, който ще е траен грях след неговата смърт. Това трябва да внимаваме.
какво споделяме, какво харесваме, сторитата, които си пускаме, да са съобразно исляма, да няма в тях музика да добавяме и такива неща. Започвам да изглеждам края. Ако четирите на скеба са крайни, аз съм края. Всичките имаме на четирите на скеба казват. И са харам. Разногласието е в инструмента, наречен дух. Дайре. Обаче не това дайре, което част от хората в ден днешен разбират. Дайрето по времето на пратеника Саа Селем, за което е бил халал, или което пратеника Саа Селем не го е забранил, това е, което е само от едната страна затворено. И няма такива дранкулки по него. Обаче в хадис, както ще споменем по-нататък, е табъл. Това, което от двете страни затворено, пратеника Саа Селем го забранява. Какво става за пианото и другите инструменти? Много крайни стана. Да продължавам ли? Добре. Казва Ибн Ал-Кайм, пак Ибн Ал-Кайм, който живее приблизително 250 години след кой? Ебу Хамид Ал-Газали, който казва, че музикалните инструменти по негово време са били. Вече част от хората го прехвърлят на музикалните инструменти в ден днешен и взимат мнението на Ебу Хамид Ал-Газали. Но дали Ебу Хамид Ал-Газали щеше да каже тези инструменти, които са ден днешен, тази музика, която е ден днешен, е халал. Имам предвид музика без текста, песента, която се тиква към това. Със сигурност тези музики, всяка една, значи нещо да отбележа, докато съм се сетил. Няма учен дори сред тези, които казват, че част от музикалните инструменти или музикалните инструменти са халал, няма сред тях учен, който да казва, че ако в музиката или в песента, която се пее като текст, има нещо малко, което подтиква към поквара или подтиква мисълта на човек да мисли за грях, че е халал. Няма такова. Няма от тези учени някой, който да казва, че е позволено пред мъже да излезе жена, да пее и да танцува. Така, казва Ибн Ал-Кайм. Това, на което ние сме преки свидетели, и не само ние, а и други като нас, и го знаем от личен опит, е, че винаги, когато музикалните инструменти се разпространят след един народ и се появят при него, и този народ се заеме с музикалните инструменти да се забавлява, тогава Аллах дава така, дава власт на техния враг. Техния враг да ги води. وَبَلَوْ بِقَحْتْ وَالْجَدْبْ и казва, и виждаме как такива народи Аллах ги изпитва с суша и безплодие. وَوُلَاتُ السُّ и с управници, които са управници на злото. وَالْعَقِلْ يَتَأَمَّلُ أَحْوَالَ الْعَالِمِ разумният човек, казва Ибн Ал-Кайм, той се получава от положенията на света. От положението на света. Вижда другите хора и си вади поуки от тях. И той съзерцава какво се случва с хората около него. Иначе казано, както казва Ден Нешен, умният човек се учи от грешките на другия. Умният човек се учи от грешката на другия. Това го казва Ибн Ал-Кайм по него. Както споменах, това, което се споменава от четирите мазхеба, е, че и четирите имама, Ебу Ханифа, Ахмад, Малик и Шафи, са на становището, че освен дух, това дайре, за което споменах, всички други музикални инструменти са харам. На базата на тези доводи, които споменах на дотук, на аета и на хадисите, които споменах. Сред четирите имама, има и такива като Ебу Ханифа, който е най-строг и забранява дори и дайре. Дух, този инструмент. Неговите двама ученика, Ебу Юсуф, Ал-Кади и Мухаммад Хайбани, също са на това мнение. Ебу Ханифа
даже разглежда, нали говорим за ханефийския мазхеб, обаче не само когато ни е удобно, да видим какво ханефийския мазхеб, а най-строгия мазхеб в музикалните инструменти и в това пеене. Според Ебу Ханифа, даже аз не го знаех до преди 2-3 дена или просто, просто съм го забравил. Според Ебу Ханифа, този, който слуша тези неща, се счита за фасик. Знаем, че Ебу Ханифа е фасик. Този, който е вече към границата на неверието, близо нечестивен. Според Ебу Ханифа, този, който слуша или се занимава с музикални инструменти и с пеене, не му се приема свидетел. Говорим, че е най-строгия мазхеб. Има го и при другите мазхеби, но за приемането на свидетелството конкретно, но не в такава степен. Разбира се, има учени, които заявяват и другото мнение, както ще споменем по-нататък, но както казват част от Ехле Сунна Вал Джамаа учените, това е каулун шаз, това е становище, на което не се обръща внимание, защо ще споменем по-нататък. Казва Ибн Раджаб, рахимахуллах, що се отнася до слушането на музикални инструменти, които са навлезнали от чужденците, т.е. не са толкова типични за тях, за арабите. Казва Ибн Раджаб, това е харам, муджмаун аля тахрим. Колеги, Ибн Раджаб има иджма, че те са забранени тези музикални инструменти. Разбира се, има го и разногласието, според част от учените има иджма, но правилното мнение е, че има и учени от Ехли Сунна, които казват, че са халал. Но това не ги прави халал, обаче от друга страна, правилното е, че няма и иджма. Ако е между четирите мазхеба, да, има иджма между тях. Или итифак, както говорят, единодушно мнение. И казва Ибн Раджаб, нататък продължава. Харам е, що се отнася до музикалните инструменти, както споменава, те са харам според иджма, според единодушното мнение за това, че са харам. И не е запомнено от никой да заявява, че са позволени или че е позволено нещо от тях, от имамите, от учените, които са надежни и от които се взема знание. И ако някой заяви, че те са ги позволили, казва, той изрича лъжа и клевета. Тук може би, сега като се замислих, може би има предвид и за четирите мазхеба конкретно, защото нали, по-нататък Ебу Хамид Ел-Газали, той има такова изказване, намерих негово такова изказване, той казва, че според шафиитския мазхеб, Шафи не ги определя като харам. Да, обаче, като се разгледат всички други учени в шафийския мазхеб, освен Ебу Хамид Ел-Газали, всички други казват, че Ебу Шафи ги определя музикалните инструменти и пеенето като харам. Така че за един учен, който дадена част от живота си се е причислявал към шафийския мазхеб, после нали, към друг, не може да се взема под внимание това нещо. Отново Ибн Аль-Кайм, рахимахуллах, казва: не е позволено на онзи, който е помирисал миризмата на знанието, да не заяви, че тези инструменти са харам. Защо? Защото казва, най-малкото относно тях е това, че те са отличителен белег на хората, които са нечестивци и на тези, които консумират алкохол. Има една случка, която се случва с един човек, който отива при Ибн Аббас. Този човек отива при Ибн Аббас, ради Аллаху Анхума, и казва: какво ще кажеш за пеенето? То халал ли е, харам ли? Ибн Аббас какво му казва? Нито му казва халал, нито му казва харам. Казва следното. Какво мислиш? На съдния ден
ако бъде доведена истината и заблудата, къде мислиш, че тези песни ще бъдат? Този човек отговорил на Ибн Аббас, разбира се, че ще бъдат с заблудата. Ибн Аббас какво казва? Кад естейте не, ти си даде каква за себе. Ти сам си отговори, дали са халал, дали са харам. Щом ще са на съдния ден с това, което е батил, това, което е заблуда, а не е хак, истина, тогава няма какво повече да се говори. И това пак казваме тогава, когато е нямало тези музикални инструменти, а в ден днешен е съвсем различно. Какво би станало, ако учените, които са казали за музикалните инструменти, че са халал, да живеят в ден днешен, дали биха казали същото? Хубаво е това нещо да го помисли този, който, нали, взема тяхното мнение, защото Ебу Хамид Аль-Газали, кога е живял? Близо 500-та година по хиджра. Това се каже горе-долу преди 800 и малко повече години. И това също трябва да се вземе под внимание. Не човек просто да постъпва свинати и да казва, нали, щом има някой някъде да го е казал, няма проблеми, давай. Вземаме това становище. Тук следваме делиле или доказателство. В сборника на Ебу Дауд се споменава от Нафия, че е казал, че Ибн Омар вървял по пътя, т.е. заедно с Нафия, и чул музика и си поставил пръстите на ушите. Отклонил се Ибн Омар от пътя, т.е. да се отдалечи от музиката. И казва Нафия, и той ми каза, т.е. Ибн Омар след време му е казал, когато е предположил, че вече е далеч от музиката и не я чува. Я Нафия, хел тесмау шейън? Ей Нафия, чуваш ли нещо? Тогава Нафия казва, аз му отговорих, не. Тогава той махна пръстите от ушите си и каза, аз бях заедно с пратеника, саллаллаху алейхи васелям, той чу подобно на това и извърши подобно на това. Т.е. чуе музика и е сложил ръцете на ушите си, запушвайки ушите си. И Ибн Омар прави това нещо, следвайки сунната на пратеника, саллаллаху алейхи васелям. От Абдулах ибн Аббас ради Аллаху анхума се споменава, че пратеника саллаллаху алейхи васелям е казал, Инна Аллаха харрама алхамра валмейсера валкуба вакулла мускирин харам. Казва, наистина Аллах определи да бъде харам или забрани алхамр, виното, или всяко нещо, което замъглява акъла и опиянява, алмейсер, игрите на късмет, алкуба, алкуба, това е табл, както го дават в разъяснението на хадиса, или дайрето, което от двете страни е затворено, или барабана. Вакулля мускирин харам. И всяко едно нещо, което опиянява, е харам. Виждаме, тук се споменава конкретно за елкубе. Т.е. барабана и дайрето, което е затворено от двете страни, или тези, които са затворени от двете страни. Що се отнася до едду, или дайрето, което е само от едната страна, без такива дранкулки и допълнителни неща, които да издават звук, освен от самия удар на човек. Както споменахме, имало това от времето на пратеника саллаллаху алейхи васелям, и част от учените го позволяват само за жени обаче, което е по-силното мнение според мен, Аллах знае най-добре. Жените, и то само при определени случаи, когато има сватба и жените са сами, без мъже, отделени са, или на байрама, или когато някой пристига отдалеч, който е отсъствал. Споменава се също в хадис от пратеника саллаллаху алейхи васелям, че веднъж при Айша ради Аллаху анха имало две момичета, джариятян, които са пели и пратеника саллаллаху алейхи васелям е бил там. Влиза Ебу Бекър ради Аллаху анха и казва, нима гласа на шайтана в къщата на пратеника саллаллаху алейхи васелям, т.е. за пеенен. Пратеника саллаллаху алейхи васелям му казва да ги остави. Защо? Защото те са деца и не са пели нещо, което е харам. Т.е. самият текст не е харам.
Но не казва и Абу Бекър, че грешно е неговото изказване. Просто оставя тези две момичета, му казва да ги остави да пеят. На базата на този хадис, част от учените казват, че пеенето като цяло е халал. Когато е съобразено с нормите в тяло. Другата част казват, музиката и пеенето са си харам, освен тези еначи, за които говорим. Шейх Ислам ибн Таймия каза пак следното в едно от изказванията си в Меджмуа, книгата му Ел Меджмуа, казва: всеки един месхеб от месхебите на четете имама са категорични, че музикалните инструменти са харам. Това се доказва в сборника на Сахих Ел Бухари и в други сборници, че пратеника саллаллаху алейхи ва саллям е известил, че ще се появят от неговата общност хора, които ще заявяват, че са халал, прелюбодеянието, куприната, т.е. за мъжете, опияняващите неща и музикалните инструменти. И казва Ибн Кайм и той, т.е. пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, споменава за такива хора, че ще бъдат преобразявани в маймуни и в свине. И казва, продължавайки по-нататък в изказването си, и не се споменава от никой от последователите на четирите месхеба, че има разногласие относно музикалните инструменти. Това Ибн Кайм го казва по негово време. Че по негово време не е знаел никой от последователите на четирите месхеба да споменава, че има разногласие в това дали музикалните инструменти са халал, дали са харам. Шейх Ал-Албани, съвременен учен, казва следното: «Иттефакат ил-мазахибу ал-арбаату аля тахрими аляти тфарби куллиха». Казва: има итифак, има единодушно мнение при четирите месхеба, че всички музикални инструменти са харам. Ал-Фудайл ибн Ияд казва: пеенето е крачката към прелюбодеянието. Това, което го цитирахме в началото. Ибн Ал-Кайм цитира следното. Цитирам на Ибн Ал-Кайм думите, който казва следното: месхеба на Абу Ханифе в това отношение е най-строгия месхеб. И неговото становище в това нещо е най-силното становище от всички други становища. Неговите последователи, т.е. на Абу Ханифе, ясно заявяват, че е харам да се слушат музикални инструменти. Всичките. Било то флейта, са дори и дайрето. Дори определят, че е харам човек с склонка да прави музика. Т.е. ако с склон или с нещо такова, с дърво, прави музика и прави звуци на музика, според ханефийския месхеб също е харам. И казва, според последователите на Абу Ханифа, те ясно заявяват, че е непокорство пред Аллах Субханаху ва Тааля да се слуша музика и песни, и че това нещо юджибул фиск, или прави нечестивостта да е при човека, т.е. да стане фаси, нечестивен. Ва тарудду биха аш-шахада. И казват последователите на Абу Ханифа, заради музиката и пеенето се отхвърля свидетелството на човека. Същото Ибн Ал-Кайм го споменава, подобно на това, Ибн Ал-Кайм казва, че последователите на имам Шафи ясно заявяват, които са наясно с неговия месхеб, че в месхеба на имам Шафи е харам да се слуша музика, музикалните инструменти и пеенето. И те, последователите на шафиийския месхеб, оспорват всеки един, който заявява, че Шафи позволява музикалните инструменти. Както споменах, Абу Хамид Мухаммад Ал-Газали е от хората, които са минали през суфизма, минали са през шафийския месхеб, последно се причислява към захирийски или захирийския месхеб. Той заявява за музикалните инструменти и за музиката, че когато е съобразно и сама не потиква към похвара, е халал според него.
но неговото мнение не може да се взема под внимание в този случай, както споменахме, заради наличните доказателства. Ебу Хамид Аль-Газали, споменахме това, което споменахме за него, обаче се споменава, както Ибн Аль-Кайм казва, че в края на живота си, според неговата книга Илхамул Ауам ан Илми Аль-Калам, Ебу Хамид Аль-Газали се е върнал към убеждението на Ехлил Хадис или на Ехлил Сунна Вал-Джамаа, въпреки че по време на неговия живот е имал залитвания към суфизма. Разбира се, суфизма набляга на това нещо на музикалните инструменти, едва ли не, че са лечение за душата, което, разбира се, съвсем не е така. От учените, които също заявяват, че музикалните инструменти са халал, това е Ибн Хазим. Ибн Хазим Юсуф Ел-Кардауи, също Ел-Шаукяни, Ел-Из Ибн Абдус-Салам, Мухаммад Ел-Газали, който е друг учен Ел-Газали, по-съвременен, близко наше време е живял. Но както споменахме, четирите мезхеба има единодушие между тях, виждаме и доказателствата. Ибн Хазим пише в това нещо, като заявява, че според него всички хадиси относно музикалните инструменти и пеенето са слаби. И на базата на това казва, че аетът, който споменахме, се отнася за купуват слова за забавление, не се отнася за пеенето и казва, че са халал. Според него. Но пак казвам, ние не можем да вземем това мнение или мнението на Ебу Хамид Аль-Газали, на Кардауи и така нататък. Наистина, доста се задълбочих в това нещо, защото една от подточките, която ми беше зададена, е бедайлю, е заместители на музиката. До каква степен мога на човек, който се първа навлиза в исляма, да каже, че може да слуша енешит, енешит това са песни, ислямски песни, които пеят за исляма, за вярата и така нататък. С музикални инструменти. Но не мога да го кажа, че може. Като заместител, защото то се слиза в харам. Просто човек трябва да се труди, а тези енешит, които са без музикални инструменти, за тях, иншаллах, няма проблем. Как въздейства музиката, как въздействат песните върху душата на човек? Първото нещо, което споменахме, се разбира, водят сърцето към небрежност, към религията на Аллах, към споменаването на Аллах, към Коран и Керим, към размишлението върху Коран и Керим. Песните и музиката могат да бъдат причина, даже и да бъде запечатано сърцето на човек и да не може да проумее това, което Аллах иска от него, да се получава от Коран и Керим и така нататък. От вредите от музиката е, че отдалечават от Аллах и от Коран и Керим. Може да доведат човека до там, че да изпадне в харам, както не е рядко срещано. Или най-малкото нещо, музиката и песните отслабват вярата на човек и засаждат лицемерие в неговото сърце. Също така, нещо, което го споменахме и по-рано, музиката и музикалните инструменти като цяло са причина за беди, нещастия, за тревоги. Оттам нататък музиката и музикалните инструменти са и причина, и Аллах знае най-добре, на лякетата на милостта, да бягат от такава къща, в която има музика и се слушат такива песни, които са покварени. Един от шейховете споменава една случка, когато човек постоянства в едно дадено дело и това дело му е най-скъпото за сърцето му, има вероятност човек да се замине с това дело. Дали е лошо или добро, това зависи от самия човек какъв път е избрал. Когато човек постоянства в музиката и сърцето му се привърже повече към музиката и към музикалните инструменти, отколкото към Всевишния Аллах, тогава може да го доведе това и до лош завършек на неговия живот. Един от шейховете разказва следното. Казва, става катастрофа с един младеж. Младеж, който си е пуснал определена песен на определена певица. Тежка катастрофа, колата се преобръща, казва, по хората споменават, насъбрахме се около него, опитваме се да
приеме касатофона или медията, в колата обаче не можем, докато един от нас не взе един камък и не я удари и не я щупи. Казваме на младежа, кажи ля иляха илляллах, казва той, не може да каже ля иляха илляллах. Опитва се, но не може да го каже. На себе си си, но не го казва. Човека казва, този младеж си заминава от този свят. Ние пак му казваме, кажи ля иляха илляллах, напомняме му. И вика точно последните въздишки, звъним от телефона със същата песен, която беше пуснал на телефона. И казва, и той умря без да каже ля иляха илляллах, под звука на тази песен. Аллах пати. Така че трябва да внимаваме. Радиото е пълно, телевизията е пълна, YouTube е пълен. Нека пуснем лекция да слушаме, на който ще да е от религиозните лектори. Нека, алхамдулилах, немалка част от нас вече знаят английски и други езици на друг език. Нека пуснем да слушаме Коран и Керим. Ако вече нали, тези неща или искаме да си отпочинем, нека спреме изцяло медията в колата. Но нека не слушаме музика. Или нека пуснем тези анешит, религиозните ислямски песни, които са съобразно Корани, Керим и Сумната на пратника Саселем и няма музика в тях. Затова няма проблем. Песните и музиката като халал и харам, вече го споменах на това нещо. Аз, въпреки че, както споменах, задълбочих да търся с цел да улесня преминаването от едното положение към другото, за този, който се първа почва да спазва исляма, аз не мога и недостатъчно ми го дава да го кажа, че може да се използват енешит. Нали, за мен е грешно да се казват иляхите, разпространено е иляхите. Затова не го споменавам, го споменавам като енешит. За мен е грешно да се слушат енешит, които са с музикални инструменти. Може човек да ползва единствено това, което е с дух или дайре, подобен такъв звук направен, но когато звука не наподобява на музика. Отделно на това, нали, винаги търсим някаква алтернатива, обаче, когато целиме да си запазим здраво сърцето или да го излекуваме, то човек веднага трябва да реагира, не да търси в течение на времето да отлага оставянето на даден харам. Така както човека, който поради многото употреба на алкохол е заболял силно от цироза и когато отиде и лекарите му казват или приключваш с алкохола, или за кратко време си отиваш и човека го виждаш, че до днес е употребявал алкохол, обаче в рамките на 2-3 дена или след край алкохола го оставя. А сърцето е по-важно от черния дроб, защото когато сърцето е здраво цялото тяло, както каза пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, а когато сърцето е болно цялото тяло. И когато сърцето е покварено, как ще се яви пред неговия създател на съдния ден. Така че накратко, музикалните инструменти и музиката, аз съм на мнението, че са харам, на мнението, на което се чете месхеба, с изключение на дух това да е рето за жените в определени ситуации, които споменахме. Може ли музиката да се използва като средство за призив? Да, може, ако е само енешит, без музика. Тоест, има по времето на пратеника Саса Селем хадиси, в които сахабите са цитирали поезия. Пратеника Саса Селем е цитирал определени думи като поезия. Няма проблем за това нещо. Като поезия, като риторичност, като мелодичност, когато не наподобява тази музика, която е покварена, без да има музикални инструменти, може да се ползва. Както тези енешит, които споменахме, еншида, които са без музикални инструменти. Няма проблем. На български да се пее, както има, но без музикални инструменти. Мисля до тук да спра, иншаллах, доста време и мина. Има още какво да се каже, но достатъчно е, иншаллах, да ни опази от това нещо от музиката и да ни опрости неволното слушане, нали, всеки един от нас е в изпитание в ден днешен, но както споменах и по-рано, аз съм убеден,
както казва пратеника саллалаху алейхи салем, че величието на наградата при Аллах се крие в величието на изпитанията. Ние сме с голямо изпитание ден днешен спрямо стотици години назад, защото прелюбодеянието не е сервирано, музиката не е сервирана, погледа да не си го пазим не е сервиран. Винаги човек може да попадне в грях и да върши грях, ако иска. Обаче, когато се опази, неговата награда ще бъде огромна, иншаллах, както е с музиката. Не е нужно да се търсиме, само някой някъде да е казал, че е халал и ние да го вземаме с лека ръка това становище. Нека се придържаме към религията на Аллах субхана ва тааля. Нека използваме и се придържаме към позволените методи и норми на призив към исляма и не прибягваме към призив, който е с неща, които са харам. Моля Аллах субхана ва тааля да ни надбави полезно знание, хубаво препитание и трети дела, да ни опази от всяко едно нещо, което е лошо за нас, за нашата вяра, за земния ни и за отпъдния ни живот, и да ни дари с всяко едно нещо, което е добро за нас, за земния ни и за отпъдния ни живот. Да приведе до сите ни думите ля иляха илляллах, да помогне на нашите братя и сестри в Газа и навсякъде по света, където са в изпитание и беда, да ги дари с добър изход, да приеме шахидите от тях, като такива, като шахиди, да излекува болните и пострадалите и да дари с търпение и с хисаб, надежда за награда тези, които са останали живи и са загубили близки и страдат. Васалаллаху, васалам, аля сабидина, ва набина, ва саламу алейкум.